Аз снял клипа. О, какво стана, бе? Чакай начало се. Чакай, започвай да въртиш. Започвай да въртиш. Няма да върта. Завъртай. Искам да снимам туалет. Не. Не искам. Максимална сила. Чакай. Не искам да се Искам да снимам върта. туалет. Нинджа на бой! Застреляй! Разфасовай кучката! Остави ме. Остави ме. Соя. Стой, бе. Мързоя. Не мога да препикавам дърветата! Ваня, ти мърдай с мишката и... А, не чакай, аз ще мърда с мишката. Обичах да го правя. О, бе. А, бе, стига си ме бутал. Без да искам. Мърша. Стани, бе. О, чакай, не, бе, какво правиш? Какво правиш? Какво правиш, бе? Дай ми. Искам аз. Чакай, ама аз трябва да го заснемам. Какво правиш, бе? Как аз управлява? Чакай. Какво правиш? Не! О, мале, косъм. Какво направи? Дай пак се опитам. После може ли ти да се снимаш? Да. Как аз играя? Така. Гледай. Какво е това? Молба за подновяване на разрешителното за алкохол. Ей, какво правиш? Ладно, чакай, ти заснемай. Така. Сега точно ще видите как аз ви разбивам. С тази Skink Simulator. Мале! Уху! Мале! Чакай! Мале, тук става напечено. Какво правиш, бе? Вани! Заснемай към мене! Тогава ще пръвнеш в тървана. Аз по тървана. Гадна вана. Гадна вана. О, чакай! Кучкач! Мале! Вижда много гадно. Чакай, искам пак. Искам на другото. И ужасно. На вам май завря? Толкова и ужасно. На вам завря. Така, това, като гледаме, е по-краткия път. Не, това е втори най-краткия път, в който можем да спечелим играта. О, мале! Чакай. Внимавайте. Винаги като тук играете, трябва да внимавате, защото точно би трябвало да умрат. Ехе! Чао!